Нека сега да видим съветите на доктор Людмила Емилова за това как правилно да гладуваме през есента. Вижте. Много е приятно, когато се прави лечебно гладуване през есента, защото есента имаме най-голямо разнообразие на всякакви плодове. Български. Можем даже да имаме удоволствието от скъсане от дървото директно плодове да хапваме. Това вкарва в организма на всеки човек, който прави такава програма, изключително огромно богатство от най-различни витамини, ензими, минерални соли, микроелементи, антиоксиданти, пигментни противоракови вещества и още милиони полезни неща, които има в плодовете. Винаги започвам програмата с цели плодове, билков чай и мед. И това се редуват на 2 часа. Започваме с чай, след 2 часа плод, след 2 часа чай и така 4 пъти за целия ден изпиваме чай и 3 пъти ядем плодове през 2 часа. Кои плодове е най-добре да приемаме? Всякакви плодове са хубави. Във всеки плод има нещо хубаво и специфично, което е изключително полезно и ценно. Но ако имаме пациенти, които имат примерно стомашни проблеми, киселини, гастроезофагиален рефлукс, язва на стомаха, язва на дуодена. В такъв случай трябва да избягваме в началото на лечебната програма киселите плодове. Захранването е много бавно и постепенно и то е по-важната част от програмата, защото ако не се захраниме правилно, може да изпаднем в ситуация да сме още по-болни, отколкото сме започнали гладуването. Това е по-тънката част и затова препоръчвам винаги да се прави в определена клиника, най-често, най-добре. Независимо дали е нашата клиника или някъде другаде по света, но това е много важна част от програмата. Обикновено захранването е на половината на дните на гладуването. След това включваме други постни храни, постепенно увеличаваме количеството на храната и на зеленчука, и на концентрираната храна, която прибавяме, но никога не ядем животинска храна по време на захранването. Това е правило и нищо солено. А децата по колко време могат да гладуват? Децата винаги правят омекотена форма на гладуване. Децата никога не гладуват на дистилирана вода. И винаги под лекарски контрол трябва да го направят. Не може да родителите сами да подложат на гладуване детето вкъщи. То трябва да бъде в клиника. Пречиствайки организма на детето, както се случва и при възрастните хора, се прочиства имунната система и тя вече реагира адекватно на всякаква появила се инфекция, като организма има способността да се самолекува, да се самовъзстановява и ние използваме това. Всъщност нито аз лекувам пациенти, нито те се лекуват. Нито кучето някой му казва какво да направи, но даже и кучетата и котките, всички знаят домашните любимци, те като са болни, скриват се на тъмно някъде на топличко, нито ядат, нито пият и след няколко дни се явяват, показват се от скришното си място и започват да ядат и да пият вода. По същия начин и с хората. Ние сме част от природата и природните закони важат за нас. Това беше всичко за днес. Гледайте ни отново и следващия понеделник. Бъдете здрави!